Курсът за военнослужащите започва с най-ценния урок. В планината предварителната подготовка е залог за оцеляване. Първото нещо е, че те трябва да бъдат подготвени, не само на военнослужащи. Който мисли да бъде в планината, да обича планината, да се движи в нея, трябва да бъде подготвено. Ние все пак сме професионалисти, не сме туристи, затова при нас нещата са малко по-стегнати и така се провеждат с много добра предварителна подготовка. Запознаването с алпийското оборудване също е важен етап от обучението на армейците. Естествено, за да попадне в лавина, ние трябва да сме в планината, да се намираме в такива участъци. Няма как да стигнем до там, ако не се движиме с снегоходки или с ски. Естествено, за снегоходките е необходим и допълнителен инвентар. Това са телескопични щеки, които се ползват за опора за движение. Това е лавината лопата. Тя е изработена от алумини, много е здрава, в същото време е лека, защото всичко в планината трябва да бъде олекотено, защото не са едно или две неща. Човека, който е подготвен, трябва да носи доста инвентар в него. Търсенето на затрупани от лавина хора става с помощта на лавинен уред. Устройство, което излъчва сигнали, чрез които затрупаният може бързо да бъде открит. Изчакваме за секунди, уреда калибрира и вече сме на приемане, за да може да откриеме сигнала, който е по предаване. Уреда има звукова и показваща се индикация на екрана. Звуковата индикация е колкото по-близко отиваме до затрупания, толкова звука става по-силен и по-чест, като имаме и циферблат, който показва и разстоянието до, евентуално до затрупания. 8 метра! На кръст. На кръст, че видиш къде е най-малкият показател там. Сонда! Сонда! Лопата! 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 Край, уреден на мен. Придвижване в район с висока лавинна опасност, правилна организация на маршрута и оказване на първа медицинска помощ са част от другите знания, които военнослужащите ще трябва да усвоят по време на курса за търсене и спасяване на хора затрупани от лавина.